Здравейте! Много се радвам, че на гости на Малки разговори днес е Екатерина Аврамова. Предполагам за любителите, а и за спортните фенове на плуването. Познавате много добре това име. Днес ви я представяме не само в спортна светлина, ще си поговорим и по чисто женски теми, така да ги наречем. Приятно ми е да те посрещна. Здравей! Мога ли да кажа Кате? Може, разбира се. Да започнем с нещо така добро, позитивно, бих казала. Още повече, че сме в така страстната седмица преди Великден. Да те поздравя за успеха на състезанието в Диана Бат, което мина. Но е имало и случка, за която разбрах, че си успяла да помогнеш на момиче, чийто бански е изчезнал, така да го наречем. И понеже и друг път сме така засичали в социалните мрежи и ти си споделяла, включвала си се в инициативи и каузи, има ли го доброто днес? По-скоро често ли се среща според теб? Според мен доброто все по-рядко се среща, за съжаление, в днешно време. И заради това, когато можеш да помогнеш, е редно да го направиш. За съжаление, често има случаи като този през уикенда, в който деца си губят банските или други по погрешка ги взимат, тъй като при нас няма много голяма разлика в цветовете и банските. Обикновено една фирма произвежда едни и същи цветове. Лесно се правят грешки. Разбира се, когато грешката е допусната, би трябвало да се поправи, но не винаги става така. Наистина, детето на няколко пъти съобщиха по време на състезанието, че бански е изгубен. В последствие аз видях в социалните групи, че майката е помолила за отзив, ако някой наистина разбере, че не е негов банския в чантата, да го предаде. За съжаление, когато се свързах с нея, никой не го беше върнал. И тогава аз поех инициативата да дам един от моите бански, тъй като знам как моята майка се е чувствала преди много години, когато трябваше да купува тези бански за мен. И цените наистина не са подходящи за всяко едно семейство. А те са специални, тези да, бански? Те са състезателните бански, които са компресирани и специална материя. Доста са скъпи. Много бързо се изхабяват. И не всяко семейство може да си ги позволи. Сега да съм жива и здрава, имам спонсори, които ме снабдяват с бански всяка година по няколко пъти. И заради това реших, че дали един повече или един по-малко, за мен няма да има разлика, докато мога да помогна, може би, на някое семейство. Предполагам, че са били много щастливи от факта. Да, наистина, родителите на момиченцето, както и тя, бяха много благодарни. В някакъв смисъл се превръщаш в вдъхновяваща фигура за тях. Затова ще си позволя да те питам, кои са хората, които вдъхновяват теб така. Не само в спорта, но и по принцип, какъв тип хора, какъв е духа, който тези хора носят и те вдъхновяват. Обичам да следвам хора, които правят добро, помагат на други. Също така вдъхновяват младото поколение и децата най-вече, защото това е целта на всеки един възрастен човек. Да покаже на младите поколения грешките, които не трябва да допускат и по някакъв начин да ги напътства. Моите два примера в този живот са моето семейство, баба ми и майка ми, които са двете женски фигури, помогнали ми да израсна като жена в живота си до тук и дължа всичко на тях двете. А какви жени са те? Да започнем от баба ти, чието име носиш. Чието име нося. Тя беше изключително силна, главата на семейството. Винаги, когато който и да е било, е имал проблеми или някакви недоразумения, въпроси, винаги сме се обръщали към нея, винаги е имало отговор. Също така беше изключително вдъхновяващ човек. И много лъчезарна. Предполагам, че оттам може би съм наследила и усмивката.
Просто беше уникална жена. Майка ми е много амбициозна. И от нея съм наследила доста, предполагам. Знам, че всъщност от нея тръгва това с плуването, цялата твоя история с плуването. И историята с плуването, и историята с местенето в Англия. Така мога да кажа, че може би ако не беше тя, нямаше да седим днес тук и да си говорим за всичките неща, които се случили до момента. Представяш ли си живота извън водата? Имам предвид извън това, което времето, което в момента прекарваш във водата. Все по-често се появява тази малка светлина, в която аз трябва да започна да мисля какво ще се случва след плуването, след басейна. Изкарала съм целия си живот до този момент в водата. Целия си така живот, който мога да помня. И за жалост не ми харесва идеята, че в един момент ще трябва да преустановя професионалната си кариера, но идва време, в което трябва да подам щафетата на по-младите. И... Да, а мислила ли си да бъдеш треньор, да обучаваш малки деца? Ами, за сега тази мисъл не е минавала. Не. Нищо не се знае, никога не казвам никога. Винаги може нещо да се появи, което да ме заинтригува, но в момента се опитвам все още да съм насочена към кариерата си и към Париж 2024. Точно това щях да попитам, какви са ти следващите така високи цели и амбиции по отношение на плуването? В дългосрочен план, Париж, Олимпиадата, тъй като Токио ми се размина за много малко, независимо, че бях направила лични времена, за да се опитам да се класирам за Олимпиадата. Надявам се за Париж да имам малко късмет и да е третата ми Олимпиада, ако е писано. Ще бъда там. Това е в дълъг план. В по-кратък план имам страшно много състезания, тъй като последните 2 години нямахме. Затова тази година и този сезон съм така сгъстила програмата с доста пътувания и доста състезания. Се надявам всяко едно да преминава по-добре и края на юли и началото на август, когато са ми двете най-важни състезания, двата най-важни шампионата, да съм във върхова форма. Наистина ти го пожелаваме. Всъщност така се сещам, като спомена пауза, как компенсира тази дълга пауза да поддържаш тялото си във форма? Беше изключително трудно, особено в началото. Самото ми тяло реагира странно на промяната, защото ние буквално тренирайки всеки ден по 6-7-8 часа, на следващия ден спряхме. Спряхме и ни затвориха вкъщи, не можех да излизам дори и на разходка. Тялото ми реагира, дори аз се очудих от начина, по който реагира, но в последствие замених плуването с бягане, с колоездене, с разходки в парка, бързо ходене, всички други възможни начини да тренирам сърцето си в аеробна зона, а не във водата. Което е много важно всъщност да се поддържа, а не беше малък периода всъщност, в който... Бях късметлийка, че успях да дойда в България, да отида до Турция, изкарах доста голяма част и във Франция, тъй като във всяка държава, всички знаем, те променяха правилата и когато една отвори, аз пътувах, друга затваря и така 2 години. Спомена съня и за мен е истински шок така да си помисля, че трябва да ставам, например, в 4. Но предполагам, че с този режим продължение на години се свиква, но ако започва денят и в 4, как протича и кога приключва всъщност? Набавяш ли си достатъчно време за сън? Моя ден започва в повечето от дните в 4:30 сутринта, алармата звъни. Има сутрини, в които, когато я изключа и се питам, добре, защо продължаваш да правиш това? И тогава едно малко гласче отзад казва, нали, състезанията, медалите, емоциите. И тогава ставам за тренировка. Плувам от 5:15 до 7:30 сутрин, след което се качвам във фитнеса. Там прекарвам между 1:30-2 още. Прибирам се, закусвам, лягам да спя. Гледам да поспя между 3-4 часа, ако е възможно, през деня.
След което вечерта отново съм на тренировка, още 2 часа в басейна. Прибирам се, вечерям и в 10 часа вече съм отново в леглото, защото трябва поне между 5 часа и половина и 6 часа сън да имам през нощта. А има ли ден, в който нарушаваш този режим или си плътно седен? Неделя обикновено, стига да нямаме състезания. Неделя е ден за почивка, в който се опитвам да спя възможно най-дълго. Понякога не се получава, поради други ангажименти, но наваксва се. Да, в социалните мрежи, в Instagram профила ти, видях няколко поста свързани с храна. Обичаш хубавата храна, а готвиш ли всъщност? Обичам да готвя, когато е за някой друг. Не обичам да прекарвам време в кухнята, когато трябва да готвя само за себе си. Обичам така да седна, да се наям, нахраня набързо, след което да си легна, за да може да почивам. Но когато имам гости или готвя за семейството си, тогава влагам доста емоция в това, което правя, защото искам те да го харесат. А спазваш ли всъщност някакъв хранителен режим? Специални храни или нещо по-специално? Гледам да успявам да си позволявам да ям всичко, но разбира се, има граници, количество, време, в което бих си позволила да ям по, така да кажем, здравословните храни, но винаги преди състезание спазвам доста строга, не и диета, ами режим. Режим на хранене. Да. Това го правиш всъщност не само заради килограмите, а предполагам и чисто като физиологически. Да. Чисто физиологически. По време на състезание се чувствам по-свежа, по-силна. Разбира се, хранителният режим би бил различен, когато сме в тежки тренировки, защото тогава имам нужда от страшно много енергия. А кога са такъв тип тренировки? Преди самото състезание или когато предстои нещо по... Ами, обикновено в началото на сезона, така тренировките са по-дълги, по-аеробни, след което, приближавайки се към състезанията, те намаляват, скоростта се увеличава и те се променят, но това е работата на моя личен треньор, която аз следвам неизменно. Доверяваш се изцяло в това отношение, предполагам? Заедно сме вече 15 години, в които сме направили 2 олимпиади. Последно ги борях, ако не бяха 15 европейски шампионата, 10 световни шампионата, така че смятам, че сме добър екип, а и той е човек, на който аз се доверявам не само за плуването, но споделям абсолютно всичко с него. Тоест, доверието е ключово, предполагам, в случая. Според мен доверието е едно от най-важните неща между състезател и треньор. Трябва и двамата да имат доверие един в друг, и двамата да поемат отговорност, когато нещата се получат, и двамата да празнуват, когато нещата се получат, да празнуват. Да. Споменахме социалните мрежи, аз ги споменах. Наистина страхотен профил, така вдъхновяващ, действа много тонизиращо и мотивиращо, бих казала. И то е нещо, което си е тренд в днешно време при повечето публични личности, спортисти. Има профили. Какво ти е отношението, ми е въпроса, към социалните мрежи? Социалните мрежи е нож с две остриета. Хубаво е от една страна, защото страшно много хора могат да имат допир до спортисти, актьори, хора, които ги вдъхновяват. От друга страна, нямаме личен живот, не може да споделяме всичко, което желаем. Трябва винаги да имаме едно на ум, че може би хората биха разбрали това, което споделяме, по различен начин. Така че бих казала, за да имаш един социален профил, който да не направи някого, може би по някакъв начин, да го засегне, или трябва да внимаваш страшно много. А твоят личен опит какъв е? Предполагам, че сама го поддържаш? Сама го поддържам, да. Сама го поддържам. Защото има всякакви хора. Знаем, че всякакви хора има, коментират.
Аз гледам да не обръщам внимание на негативните коментари. Всеки човек има право на собствено мнение. Има хора, които ми се възхищават, има хора, които ме укоряват. Всеки има право на неговото мнение. Да. Така че аз споделям това, което смятам, че може би би помогнало на младите хора, на бъдещите поколения, неща, които аз съм научила, преживяла, изпитания и просто се надявам някой някъде там, видейки го, да му помогна по някакъв начин. Да си поговорим и за така чисто по-женски, за стила, за визията. Ти си сега с наука съпреческа, преди това си била с дълги коси, кадрици, да попитам мислиш ли? Или така сега се чувстваш по-добре с къса коса и светла? Или какво е настроението ти? Да, промяната беше доста драстична. Направих я след миналото лято, когато просто предполагам, че от целия стрес, който преживях, готвейки се за Олимпиадата в Токио, косата ми беше изключително изтощена и имах нужда от промяна. Така както косата ми, така и аз самата. Късметлийка съм, че майка ми е стилистка, помогна ми с решението изключително бързо и не съжалявам на този етап. Може би някой ден ще се въоръжа с търпение, за да може да пусна косата да расте отново, тъй като тя расте изключително бавно. Но на този етап харесвам новия стил. Много по-лесно е да се поддържа, излизайки и влизайки в басейна. А сменяла ли си друг път цвета? Така драстично? Не. Когато беше дълга, е трудно да я сменя, тъй като покрай хлорта и боите щеше тотално да се унищожи. А от към дрехи и така начин, твоя стил на обличане, какъв тип дрехи харесваш? Как би определила твоя стил? Бих казала, че обичам да се обличам комфортно, да се чувствам себе си. Има моменти, в които нося дънки, има моменти, в които нося само спортни дрехи, като клинове, анцузи, особено по време на тренировка. Но като всяка жена, обичам да слагам и рокли, обичам да слагам и високи токчета, да се гримирам, да излизам, да се почувствам женствена, защото много често покрай целият график, който аз имам с тренировки, много рядко остава време, в което наистина да се почувствам женствена. Какви цветове обичаш? Обичам черно. Не знам защо, но черното е един от любимите ми цветове. И червено. Вярваш ли, че така носят енергия различна, самите цветове? Какво е отношението ти към тях всъщност? Смятам, че всеки цвят има някакво определение. Червеното всички знаем, че е така най-силният цвят от всичките. Когато искам да съм някъде и да направя впечатление, най-често нося червено. Когато искам да се чувствам комфортно, но пак женствено, слагам и черното. Имаш ли си твои ритуали? Да, маникюра е едно от нещата, които не пропускам, тъй като когато сложим банските, шапката и очилата, всички сме еднакви. Има много малко неща, които може да направим, за да се отличим една от друга. Маникюра е едно от нещата, които аз поддържам непрекъснато. Други процедури, косата, сменям цветовете. Тук там е от русо към русо с оттенъци. Последния път майка ми направи така грешката да ме направи синя. Не знам по каква причина, но добре, че се отмива бързо в басейна. Така че като всяка жена обичам да се глези от време на време. Масажите, разбира се, са едно от нещата, които професионално ги правя всяка седмица, за да може да поддържам тялото си и да нямам травми. Спомена, че така всеки търси нещо, с което да се отличи и така се сетиха пък аз, че щях да пропусна да те питам за татуировките. Кога ти направи първата и колко са вече всъщност, ако ги броиш те?
Ами, броя ги от време на време, защото самата аз забравям колко са на брой. В ума се понякога дали са 10-11, в крайна сметка са 11 с последната татуировка, която си направих преди месец. Първата бях на 16 години. Виждах се с лятото, бях с майка ми и казах, аз искам да си направя татуировка. И тя каза, в никакъв случай, като всеки родител предполагам. Обаче аз съм така малко инат и идвайки си в България за лятната си почивка, без да питам никого, просто отидох и си направих първите две татуировки едновременно, по едно и също време. Какви са? Едната е пеперуда отзад на гърба ми, а другата е малка пеперуда с цвете около глезена ми. Пеперудата за мен така е, имам доста пеперуди по тялото си и е знак на свобода, на ново начало, на красота. Има доста значение в моя живот. Тоест влагаш някаква емоция и символика, не просто за да имаш татуировка. Винаги. Така, подбираш ги. Винаги. А последната, за която спомена, каква е? Последната е буквата Е, която е в памет на моята мила баба, която аз нося нейното име. За да знам, че тя е винаги до мен, винаги на трамото ми, наблюдаваме и е с мен непрекъснато. А поддържаш ли ги? Знам, че като мине известен период от време, особено да речем тези, които са първите, избледняват. Има ли някакви такива процедури или... На този етап не съм повтаряла никоя. Със сигурност най-болезнената беше тази, която е на крака ми и съм се зарекла, че дори да изчезне, никога няма да я повторя отново, защото е наистина изключително болезнено мястото. Всъщност глезена се оказва най-болезнена, да. Така ли? Поне за мен. Да, да. Има различни хора, казват нали, различни места, но за мен глезена беше изключително болезнен. При всичките ангажименти, спортни и цели амбиции, има ли място за любов и как и с кого споделяш времето си? За любов винаги се намира време. Предполагам, когато човек наистина има нужда и желание, винаги намира време. Аз съм изключително голяма късметлийка, че срещнах човек в живота си точно преди пандемията да започне. По някакъв начин пандемията ни помогна да се опознаем много по-бързо и до ден днешен сме заедно. Той ме подкрепя изключително много за всичките ми начинания. Той също е много зает и пътува често и това явно ни помага да продължаваме в същия дух. Имате домашен любимец? Имаме две вече. Две? Чудесно. Да, имаме две кученца, за които се грижиме двамата, когато успяваме да сме си вкъщи. През останалото време моето семейство помага за тях. Едното е френски булдог и се казва Зои, а другото е Йоркшир териер и се казва Токио. Кой избра имената или двамата? Зои беше вече кучето на партньора ми. И заварено аз, положение. Да, заварено положение. Докато Токио е моето куче и аз избрах името му, тъй като за мен Олимпиадата в Токио е нещо, което така има и хубавите емоции, и тъжните спомени. И исках самото име да ми носи наслада и радост всеки ден, когато го споменавам. И заради това нареках най-сладкото животинче вкъщи. Да, на нея. Мога да кажа в кръг на шегата, разбира се, че положението е международно у вас, но всичките тия пътувания така подсилват ли носталгия, тъга по дома и всъщност кое е мястото, което наричаш дом? Със сигурност към края на сезона имам нуждата да си остана вкъщи. Последните 15 години аз живея в Лондон, семейството ми е там, партньора ми е там, живота ми е там, треньора, клуба, всичко е там. Така че за мен моят дом е в Лондон, моята родина е България, моят работодател е Турция. Така че доста интернационален живот живея, но не мога да кажа, че не съм щастлива, когато си дойда и в България. Имам все още роднини тук, приятели най-вече, които ми липсват изключително много, когато пътувам.
но Лондон, някак си прибирайки се в Лондон, се чувствам спокойна и в свои води. Можеш ли да сравниш двата града, Лондон и София, плюсове, минуси и така, може би най-силната страна на Лондон и най-силната страна на София? Айде да сме положителни. Ами, трудно е за сравнение, защото Лондон е изключително космополитен град, много интернационален. София започва така лека по лека да добива някакъв международен облик. И много съм вдъхновена от новите неща, които се опитват да правят в София, да не говорим за метрото, което е толкова удобно от точка А до точка Б. Трудно е сравнението, със сигурност. Лошото на Лондон е може би времето, макар че и то се променя в последните години, защото времето навсякъде се променя в цялата ни планета. Хубавото на София е, че е малка, че може да стигнеш навсякъде, не с изключително много трафик и време. Харесва ми, че има паркове и са започнали да се грижат отново за това къде децата да има да играят, а не да седат пред компютрите и телефоните. Така че вижда се някакъв напредък. Да, така споменаваш деца. Има ли ги в като идея в бъдещето? Знаем сега, всичко е концентрирано върху плуването, но понеже ти самата спомена, че в един момент плуването така или иначе трябва да приключи, мечтаеш ли за семейство, голямо семейство? Ами, или живот и здраве, оставила съм така съдбата да реши. Ако е писано да имаме наследници, ще имаме колкото Господ даде, но да, надявам се да има някой, който да мога да научи така, както моята майка ме е учила, да предам това, което съм изпитала. И като за финал искам да те така попитам какво според тебе така, всеки от нас се бори със собствените си демони, имаме трудностите, през които преминаваме, но какво би казала на съвременните жени, които наистина са и амбициозни и искат да създадат семейство, но в същото време кариерата им е важна и се струпват много задължения. Знаем, че една жена поддържа и дома. Та какво би така отправила като послание, къде е мястото на съвременната жена според теб днес? Много е трудно да сложим всички жени под един знаменател, със сигурност, защото всички сме различни, но е хубаво жените да не забравят, че са жени, че са сладката половинка на едно семейство, че трябва да се да не забравят да се поддържат, тъй като те са тези, които по някакъв начин крепят пламъчето на любовта. Мъжете са силната страна на връзката, те трябва да са тези, които обикновено се грижат за семейството, дали било финансово или чисто емоционално. Но трябва да не забравяме, че ние жените сме жени. Това е най-важното според мен. И за съжаление в днешно време е доста трудно да по някакъв начин се опитваме да правим и нещата, които мъжете трябва да направят. Но предполагам, че в един даден момент, ако седнем и се огледаме, ще разберем, че наистина е нужно малко, може би, да отстъпим назад и да кажем, добре, можем и да не го направим. Благодаря ти много за този разговор. Беше ми изключително приятно и пожелавам успех на предстоящите състезания и на следващите така стъпки, които са в по-далечно бъдеще и се надявам пак да имаме повод да говорим с теб. Благодаря много и аз за поканата.